Важни ли са хаштаговете? Не са важни. Умряха преди, може би, повече от година. А репостване на новите рилове на стори? Не е толкова важно. Ако нямаме какво друго, можем да ги споделим за по-голям рич. Ако имаме нещо, което съдържа по-силен call to action, предпочитаме да качим него. Колко важно е да има един определен човек консистентно във видеята? Супер важно е. Много по-лесно е да се развие персонален брандинг, отколкото цял бизнес или услуга. Какво мислиш за това да използваш сценарии във видеята си? Много е важно да се използва сценарии, но не трябва да са написани изцяло от AI. Абсолютно всичко в социалните мрежи вече звучи еднакво, изглежда еднакво, така че е хубаво поне 60% от сценария да сме го написали ние чисто идейно. Колко важно е да правим трендове? Не е толкова важно, но пък достигаме до по-голям органичен рич, когато имаме по-малко последователи, така че е окей. Ефективно ли е да правим образователни видеа тип обяснения? Супер важно е. Това може би са най-стойностните видеа за общия потребител и за гледащия, защото им дава най-много стойност. А да използваш тренди аудио? Отново не е много важно, но пак може да се достигне до по-голям органичен рич при по-малко последователи. От какво значение е времето ти на качване? Поради някаква причина много хора си мислят, че няма никакво значение кога качваш видеята си, но всъщност видеята трябва да бъдат качени, когато публиката ти е най-активна. Да споделяме консистентно? Най-важното, може би, от всички неща е да имаме план и да споделяме консистентно. Колко важна е видеообработката? Доста важно, но всъщност ако нямаме предишните компоненти, тя малко обезмисля смисъла си, тъй като всички тези ключове неща, малки детайли образуват целият резултат и иначе и най-добрата обработка не може да постигне тези резултати.